Жителите на Сопот получиха възможността да се докоснат до оперното изкуство. Това стана благодарение на известната българска оперна певица Ива Йонова, която бе специален гост на града по повод предстоящите празници, свързани с 12-та годишнина от възстановяването на общината. Певицата избра родната къща на Иван Вазов, за да изнесе концерт на майсторски клас по белканто. Искам да ви кажа, че сме страшно щастливи, че сме в този китен град с такава история и аз като българка страшно се гордея. Искам да ви кажа също, че майсторски клас това е нещо много трудно да се осъществи, защото избрах белкантото. Белканто означава красиво пеене, защото моята легендарна учителка Мирела Фрейни разпространява тази красота на пеенето. Вие ще видите по-нататък кадри от нашия творчески път и творчески живот заедно с Мирела Фрейни. Майсторския клас, това е в рамките на едно кратко време, една седмица или 10 дена, когато някой идва да се усъвършенства. Времето е много кратко, но за това пък човек е концентриран само с няколко арии или с този вид техника. И това е както, примерно, спортен лагер, само че за певци. Разказа на публиката в Сопот за своя житейски и творчески път. Тя е с професионален педагогически опит в различни университети и консерватории в Австрия, Турция и Китай. Има многобройни гастроли по световни оперни сцени и носителка на различни международни отличия. Гости на събитието бяха и Томас Едър от Австрия и на пианото Анелия Робозянска. Присъстващите на концерта успяха да усетят от очарованието на оперното изкуство. Домакините отбелязаха, че събития като това са рядкост в по-балканския град, но в бъдеще се надяват да има все по-голям интерес от хората на класическото изкуство, които да посещават Сопот и да радват жителите на града, така както го направи Ива Йонова.